Искам да отбележа някои от успехите, които направихме през 2023 година, защото през 2024 година работата ни ще стъпи точно на тях. Осигурихме финансиране за реализация на проекти из цялата страна. Без партийна дискриминация, без крити капиталови разходи, реално за пръв път направихме прозрачно капиталово бюджетиране. Бюджетен дефицит за 2023 година е много под 3%. Този факт не само премахна страха от големите дефицити, които бяха прогнозирани от служебното правителство, но ни дава възможност за влизане на България в еврозоната още през 2025 година. Главният прокурор вече може да бъде разследван от съдия и контролът върху другите прокурори от него вече е ограничен. Нов антикорупционен закон бе приет и този орган може да промени начина, по който държавните институции ще работят с парите на данъкоплатците. Успяхме да влеземе в Шенген. Променихме конституцията, с което положихме основите за реална независима съдебна власт.